CleanMax е невидимия помощник, невероятно необходим за нас, без който вече не можем. Резултатите от тяхната работа са видими и перфектни. Важно е първо да се случва във време, което е удобно за нас. Това обикновено се оказва предизвикателство за почистващите фирми, защото нашите офиси са разпръснати на 3 локации. Част от отделите ни работят денонощно, защото такава е дейността ни. И всъщност първото голямо предизвикателство за нас е да си напаснем часовете на работа. Например, в офиса, който се намираме в момента, се почиства в 4 часа сутринта. Когато ние пускаме някого в офиса си, все едно го пускаме в дома си. Работим с много чувствителна информация, има доста конфиденциални документи, има лични данни. За нас е задължително, освен че това са клаузи, които са част от съвместния ни договор, да имаме доверие на фирмата, с която работим. Задължително трябва да имате почистваща компания. Невероятно е не само удобството, а и начина, по който се поддържа офиса, защото по този начин се удължава живота на материалната база. Всеки офис е част от активите на компанията, затова за нас запазването на техниката, на мебелите е изключително важно, защото е огромен разхода за тяхната подмяна. Не само почистване, но и поддържане на повърхностите е нещо, което CleanMax прави и то е изключително добре. Така че, ако искате по-дълго време да запазите офиса си перфектен, задължително ползвайте професионални услуги.